това среща на работодатели предимно чивашката промишленост. Бих искала да се възползвам и от възможността да благодаря на работодателите, които ползват услугите на бюрото по труда, като вярвам, че както до сега, така и в бъдещата ни дейност, тя ще се изгражда на взаимно доверие, разбирателство и на добри и коректни отношения. С няколко думи искам да ви запозная с услугите, които предлага дирекция Бюро по труда Червен бряг. Тя е териториално поделение на Агенцията по заетостта към главна дирекция услуги по заетостта и осъществява непосредствено услуги, свързани с регистрация на търсещи работи лица, насърчаване и подпомагане на заетостта, професионално ориентиране, обучение на възрастни, посредничество по информиране и наемане на работа на български граждани в други страни и на български граждани и чужденци в Република България. Лицата, които търсят работа, могат да се ползват от различни права по закона за насърчаване на заетостта, в зависимост от групата, в която са регистрирани. На безработните лица се представя пълния набор от услуги, включващи информация за обявени свободни работни места в страната и в държавите членки на Европейския съюз, както и на Европейското икономическо пространство и Конфедерация Швейцария, информация за програми и мерки за запазване и насърчаване заетостта, както и включване в тях, посредничество по информиране и наемане на работа, психологическо подпомагане, професионално ориентиране, включване в обучение на възрастни. Лицата, придобили право на пенсия за осигурителен стаж и възраст, заети лица, които търсят работа и учащи, които желаят да работят през свободното си време, също могат да се регистрират в бюрото по труда и да ползват определени услуги. А работодателите, съгласно закона за насърчаване на заетостта, също се възползват от следните услуги. Информация за лицата, които търсят работа, информация за програми и мерки за запазване и насърчаване на заетостта, посредничество за наемане на работа, включване в програми и мерки за заетост, преференции за запазване и увеличаване на заетостта, преференции за насърчаване на териториалната мобилност. През 2016 година дирекция Бюро по труда работи по оперативната програма развитие на човешките ресурси. Бяха отворени три схеми: младежка заетост, обучение и заетост на млади хора и обучение и заетост, която е предназначена за лица над 29 години. Тъй като това е началото на програмния период, през 2017 година очакваме да се отворят нови схеми за обучение с ваучери, както и нови схеми за заетост, в които работодателите ще могат да кандидатстват. По програми и мерки за заетост и насърчаване на заетостта чрез субсидиране по националния план за действие, също така работим по проекти с социалните партньори, по програми за заетост на хора с увреждания, както и на хора в предпенсионна възраст. До края на този месец предстои да бъде обявена процедура за кандидатстване на работодатели по насърчителни мерки за заетост. Уважаеми дами и господа, служителите на Бюрото по труда са поели ангажимент към вас, нашите клиенти, да ви обслужват открито, честно, любезно, търпеливо и отзивчиво, при пълна равнопоставеност и еднакъв достъп на информация и услугите, които предоставяме, като не се допуска пряка или непряка дискриминация. Искам да ви уверя, че може да разчитате на професионализма на служителите, които работят в Бюрото по труда. И вярваме, че с услугите, които ви предлагаме и ви предоставяме възможност за пряко събеседване, ще можем да ви съдействаме за решаване на една, макар и малка част от вашите проблеми. Благодаря още веднъж за доверието и вниманието. А сега, тъй като целта на нашата среща е да се запознаем с дейността и перспективите на развитие на фирмите, които работят на територията на нашата община и са в областта на шивашкият бранш, предлагам работодателите
да ни запознаят кратко с дейността си, с перспективи за развитие и естествено с проблемите, които срещат. Добър ден! Фирма Скорпио извършва дейността си в шивашка дейност. Работя на територията на град Бургас. Към настоящия момент фирмата е с персонал около 100 човека. Работя добре с бюрото по труда, срещам нужната отзивчивост, но както в нашия бранш всички колеги знаят, липсата на квалифицирани кадри е основният проблем. Към настоящия момент сами квалифицираме тези кадри, работим по една оперативна програма на развитие на човешки ресурс. Надявам се, че за бъдеще бюрото по труда ще положи повече усилия в това да информира безработните по-добре за работните места, които са открити на територията на град Койнаре, поне там, където аз работя. Благодаря. Здравейте! Фирма Калинел работи от 10 години на територията на Червен бряг. В момента работят 450 човека само в Червен бряг. В момента строиме нов цех, който предстои да има бригада за шиене на възглавници отново и пълнене на възглавници, където ще бъдат заети около 90 човека. Според проектите 50% мъже и 50% жени. И в момента приемаме молби, ако има желаещи да дойдат във фирмата и да си подадат молби. И ние също имаме проблеми с квалификацията на шивачки, но и обучаваме, така че ако има желаещи, ще ги обучиме. Добър ден на всички! Ние сме сравнително нова фирма на пазара. Казвам се Йорган Карабуджийска, управител на Биобинекс. За района сме нова фирма, която се занимава с санитарно-хигиенни материали. Обученията на работниците си ги провеждаме на място. Доколкото последните 3 месеца сме тук в Червен бряг, по принцип сме от 10 години, основната ни база е ситуирана в град Пловдив. Тук решихме да разширим нашето производство. Набираме и обучаваме кадри. До момента не съм срещнала трудности. Срещам отговорни хора, които имат нужда от работа. Добре работя с бюрото по труда. За момента нямам никакви проблеми в град Червен бряг. Всички са отзивчиви. Надявам се за бъдеще да работим все по-добре. Набираме персонал, който желае. Намираме се в бившата фабрика текстил. Това е от мен. Благодаря ви. Ние търсим шивачки и квалифицирам персонал в шивашката сфера. Както чухте, част от работодателите споделиха, че имат проблеми с квалифицирани кадри. В момента се подготвя за 2017 година нашия нов план за действие по насърчаване на заетостта. Интересуваме работодателите, биха ли се заинтересували от една такава преференция, в която обучението да се организира чрез бюрото по труда, като то субсидира самото обучение за съответната квалификационна степен, а в последствие работодател ще има ангажимент да осигури 6-месечна заетост на същите лица. Тъй като обикновено в този период ни се изискват заявки, които голяма част се удовлетворяват, но нали, предварително трябва да имаме информация за нагласата на работодателите. Дали една такава преференция ще ги удовлетворява? Аз бих желал да отговоря така малко по-широко на въпроса. Тъй като, както е известно в цяла България, шивашкият бранш е един от участците, които остана единствена работеща в България така цялостно, поне в тези региони. Проблема не се състои само в квалифицираната ръка като цяло, защото не може да се каже, че Червен бряг или който и да е регион в България не се състои от кадри, които са минали през едно или друго производство.
проблема до някъде се състои в по-низките работни заплати, които все повече стават проблем за работещите хора. Проблема на това, да, ние, поне аз като работодател се интересувам от мерките, които предлага Бюрото по труда, но първо трябва да се помисли за това как да, как да накараме повече хора да повярват в това, че след това те ще могат дългосрочно да работят и тази ангажираност 6 месечна, която трябва да осигури работодателя, е редно държавата да вникне в проблема, че ние няма как да завършим работника след това да работи. Той идва, изкарва програмата, взима парите, които му се осигуряват от бюрото по труда, става и отива да работи на друго място. До някаква степен вие трябва, може би, да помислите върху това, първо размера на това възнаграждение месечно да съответства поне малко на средната работна заплата в нашия бранш. Тъй като ако, не знам това е сега субсидията, да кажем, минималната работна заплата, е ясно, че нито един работник в тази държава не работи за минимална работна заплата в нашия бранш. Така че и тази обвързаност с 6-месечна заетост след това трябва по някакъв начин и бюрото, и държавата да участва в нея, и работника, тъй като съгласете се, че ако в крайна сметка му кажем от този работник, да, ти трябва да напуснеш, кой трябва да му осигури след това на негово място нов човек, и той вече няма да е този обучен човек, който е минал през тази програма. Аз лично за годините, от които се занимавам с шивашка дейност, основният проблем, който съм срещал с назначаване на хора от бюрото по труда, това не е ниската им квалификация и нежеланието им да работят. Много от тях не искат да работят заради това, че парите са малко. Много от тях не искат да работят заради това, че им е по-добре да се подписват на бюрото по труда дълго и продължително. Така че не мисля, че има колега в бранша, който да не се е сблъсква с този проблем, да е идвал работник, да е носил документи, да е казвал, моля да се върниме на бюрото, че трябва да се подпиша. Като цяло, мерките за заетост са прекрасно нещо, но те трябва по някакъв начин да са съобразени и с средната работна заплата в бранша. Тъй като 380 лева, 400, за къде стигат. А що се касае до обучението и до самите мерки, лично аз винаги съм срещал трудност в безумно много документация, която се набира по въпроса, докато се стигне до тази мярка. На крайна сметка, ако живеем в свят на интернет, нормално една фирма да може да събере документи за ден, за два, но някои институции в България не работят по този начин. Има срокове, по които се вадят документи. Има 14-дневни срокове, за които всяка една институция изпълнява. Изваждането дори ако искате на един член 87, така, като работодател. Това е моето мнение по въпроса. През 2016 година вече срока за подаване на документи не е 7 дни, а ми е 7 работни дни. Дали това е предвидено? Най-малкият е 14 се изважда един документ от НАП. И сега... Като има една такава възможност, документите, с които се кандидатства, не влизат този, фактически тези документи за несъстоятелност или в производство, а те се изискват след като бъде одобрен от комисията или от съвета за сътрудничество. Работодателът тогава му задава вече по-дълъг срок да ги изважда. Колко безработни има в общината? 3200 в момента официално регистрирани. Официално. Да, за Нежа и в Червен бряг, Червен бряг за около 2300. Тук колко човек има присъства? Колкото са пожелали. Колкото са пожелали. И как ще продоляваме? С социално подпомагане и какво беше? Бюрото по труда, социално подпомагане. Вие имате също голяма вина за това нещо и което служите. Вие защото учите безработните как да не работят. За всички истина ли е това истина? Аз така хвърлих едно, кой видях кой го се знам. Много от тях са минавали на обучение през болята, през тези платени обучения, само да ползват програмата. Така ли е точно? До това основно. Нали държавата ще плати, дали работодател ще извади пари и ще плаща. Е това правят и сега по мен. И тук, за мен този проблем се реши, когато
трайно безработните нямат форма и начин да получават пари. И трябва да разбере, че трябва да държава, трябва да се работи. Това е голямата истина. И всеки такива схеми от страна на служителите на бюрото по труда и те както са изучили всички такива техники да не работят, ако се продължава по този начин, няма да се преодолява без работа. Нещо да има нещо против това, което казва. И тук от страна на работодателите, от страна на присъстващите зала. Какви са практиките? Има насочващо писмо и почва да ма моли да му подпише, че не ни трябва. Че не става. Да, че не става, защото това не е неговата професия. Това е неговата професия. Магистралата. Или да ходиш тук там да работиш, да то ще дава 20-30 лева, 10-15 лева. Е, това проблем трябва да се реши. Ние всичките страдаме от това. Значи трябва да плащаме, но също какво? Ако може да не работим, ако може да не се квалифицираме, ако може само да плащаме, не става. Това е проблем. Се задълбочава. Не може да има такава безработица, висока безработица или има такова високо търсене. И какво правим ние работодателите? Почваме с извиненията, цакаме един друг. Крадеме си квалифицирани работници. И какво постигаме с това нищо? Конкретно за Боряна. Конфекцията до 50% е изнесена в Плевен, Габрово, Лобе, Сърбия. Боряна било трудно му перспектив. Това е фирма с 50 години. История. Тя никога не е фигурирала. Или ги върви напред, че върви. Тя не е, тя фирма със собствени пазари. Тя не работи ли за никой, тя си има собствени пазари. И какво, как разсъждава работа? Този Марселий, който използва. Не искам никой да ми се сърди, може би има и хора, които действително сега седят. Дали при мен е в Боряна, в Калинево, Явор Бакърджи, Румен и другите ми също, ще започнат работа. Мога. Бъдеще няма без квалификация. Значи, тия програми са за това, когато държавата плаща, когато работодателите отделяме средства в нашия бюджет на фирмата, ние ги отделяме за може да квалифицираме. Никога не се получава в рамките на програмата, че той трябва да получи квалификация. След това ми държиме на минимални гарантирани заплати. Боряна в кабинет отплащаме допълнително и палчери за храна. Едни такива осигуровки, които не са облагани и така нататък. Плащаме да се учат, обаче от 10 искат един да работи. Това е голяма мисля. Не искала да работи в шипачка, не искала да работи в такова. Може ли нещо в администрацията да бъде? Че ние да не сме и предприятия БКС, на нас ли трябва една чистача. Бъдето да чисти прозор, защото има модерни прозорачки и така. И обикновено слагам жена, която по една или друга форма да получила някакво заболяване или основен работник и може да свърваме на улиц. Но най-търсената в нашето в текстилните фирми, ако има нещо да метем, да се върти в администрацията и така. Това е истината, това трябва да се говори. Да, и са нормативни дворени, и са каквито ги време правителство, и които ги защитим и работодателите. Истината е следната. Всичките ние имаме абсолютно голяма необходимост от работна ръка. И работна ръка не е квалифицирана, а която да е квалифицирана, защото тук аз знам каква са квалификацията и много хора, които са били през курсовете. Ние всичките искаме да вложим, които сме застарали, защото се познаваме между нас, да обучим и да ги развиваме. Но как ще се постигне, не знам. Его сега, имаме много модерен предтачен сега в Боряна, става просто оператор, но се изисква една грамотност на работа. То рекламни филми, то адаптации, то психолози,
От 20 човека го отбрахме 4. И 4, които искат да работят, не че имат кой знае какви ниши развиеми качества. Най-големият проблем на територията на Червен бряг. Не знам как нежа как. И за това моето пожелание, госпожо началник, да се следват. Кога ще спрем да слугуваме на безработните? Не може и ние да внасяме данъци, не малки, корена средно в нас около 40 000 лева месечно данъци на тази държава и да храним на хора, които искат да работят. През различни програми, социални подходи и т.н. Това е голямата истина. Другото са лошо на приказка. Подписвам си от 6 години. Всеки месец, ето аз се подписвам при точка Александрова. Всеки месец, когато ходя, се питам за работа. И първото, работодателите, като идеш при тях за работа, има ли при вас възрастова граница? При мен е не. При вас има ли? При вас има ли няма? Няма, нали? Но като идем да искаме работа, лично за себе си отговарям, казвам да не си, винаги са предпочитали млади. Аз съм работила 19 години в Щастино детство, 6 месеца съм работила в Боряна. Там малко се махнах, защото се разболях. Не ми понеси, лично на мен не ми понеси. И това беше 95-та и 6-та година. Аз съм те разначавала с да. От кого се разболял? Ми получих. Не ми понеса при това там, праховете. И махнах се от там. Отидах, работих 5 години във Варна. Някаква фирма за морски продукти. Там пострадах. Битова злополука, не беше там в предприятието. Чупих си лошо ръката и после имаше да работя. Прибрах се в Червен бряг. Бюрото по труда каза, както казах, се подписвам 6 години. Всеки месец питам за работа. Като ида да си подам някъде документи, казват, ще ви се обадим, това не става така. Сега имам голямо желание да работя, затова и дойдох. Миналата година пак имаше събиране, така. Казвам си, съвсем откровено казвам, аз не мога да шия. В Боряна работих на кетел. Ако не бях си разболяла, нямаше да се махна там. Лично господин Макавеев, и преди малко го казах на жената до мене, трябваше да напусна работа по лекарство. Както лекарите ми го предписаха, той ми каза, остани да работиш 6 месеца, поне направи да те дам на борсата, да може да взимаш някакви пари. Затова съм много благодарна. И сега се търся работа и искам да работя, защото живея само с съпруга ми, двамата сме. Аз съм почти на 60 години, той е на 64 и двамата сме трайно безработни. Млади сме за пенсия, стари сме за работа, никъде не ни взимат. Като аз имам голямо желание да работя. И сега ходих във вашата фирма, новата фирма. Ходих да си подам документите, там ми казаха, че нямат бланки за молби, за автобиография. И сега като ви слушам как говорите, и се насочих на две места. Към Калинел и към вас. Новата фирма. А ако някой ми приеми някъде, с удоволствие бих работила и бих показала какво мога. Само казвам съвсем откровено, не шия.